Beautiful. Работи ли? Дай да покажа как се. Не мисля, че се вижда как е надут. Ей така. Оп, нещо примигна. Знаеш какво е интересното, че той сега е надул и се пръснал точно ден или два или три преди нас. Е така го смениш. Виж как се е раздул. Ти знаеш, че ден или два преди вас? Ами защото последно го ползвах, до последно. Последния ден го ползва, да. Да. Ева, виж сега светна. Айде, как се надул брутално.